Александър Василев след победата на старта във Враца за Берое. Сашо, мнението ти първо да чуем. Ами, добър матч за нас. Така, за съжаление, за наша радост почнахме по най-добрия начин футбола, който се тренираме и който искаме да играем. Но за съжаление, според мен, след гола, който вкарахме, така не знам на кого се дължи, поотпуснахме ли се, приехме така играта в нашата половина, давахме се инициативата на Ботев Враца. И аз лично малко така се... Целият отбор се почувства несигурен, но така хубавото е, че второто полувреме вкарахме и втори гол. След това пак имаше по същия начин отпускането. На момент се поведохме по стила на Ботев Враца с изритаме на топката, но като цяло мисля, че добър матч за Берое. Кое бе най-важното за успеха днес? Ами, със сигурност ние знаехме от отбора на Ботев Враца, че ще даде много битка, много агресия. И треньорите наблягаха на това нещо да отвърнем със същото. И мисля, че най-важното беше да излезем ние концентрирани и да отговорим на агресията на Ботев Враца, защото аз мисля, че сме по-така стойностни отбор, имаме по-добри качества като отбор. Много включване днес, учете се с асистенция, много важна, доста центрирания. Твоята игра как оценяш и така своето развитие? Ами не знам, аз съм доста самокритичен към себе си, може би не знам дали е добре за добро или за лошо. Да, имах днес доста пробиви, но пък за мен в защита така, може би първото полувреме имах три ситуации, трите ситуации ме изиграха противника, така че, но и Ботев Враца разполагат с не лоши футболисти, тук се играе трудно, така че позитивно съм настроен. Аз работя, опитвам се да бъда здраво стъпил на земята, да бъда голям реалист към себе си и така. И последно, тази победа смяташ ли, че ще даде импулс в играта ви, важна на старта за предстоящите мачове? При всички положения, винаги началото е много важно. Така мисля, че с една, като днес убедителна победа от 3-1, макар че отбора на Ботев Враца не създаде положение, но и ние да не забравяме, че имахме доста положения. Първото полувреме можехме да водим с 3 гола. Мисля, че ще ни подейства добре и ще имаме най-малко, така се излим с самочувствие с предстоящия матч с Лудогорец. Благодарим ти, успех!